Още преди коледа бях стигнал до 50-та мисия, но мързеше да играя. Да погледнем купите. Мисля, че то остана една последна. По-точно един последен медал. Остана, да. Да отидем сега на 50-та мисия. Да видим кой е кьора. Гледал театър, змия, спящи хапчета, зелени изумруди, два лабала, един с костарич, тази не е, това не е, това не е. Момент, всичко нещо. Браун, кафяв. Трябва да е та. Я, чекна си го. Точно. Аз не чета какво пише. Аз направя игра, защото обичам да скрити предмети. Сега ще ви покажа как за по-малко 10 минути ще се вземат. Част четвърта. Допълнителното разследване. След като решите и трите скина, става до 42%. И след това вече, ако имате тук парички, много бързо почвате да взимате резултатите. Как ги мразя тези. Както виждате, дава тук награди. Охо, 18 000 парички. Вау! Бре, доста предмети за изследване, бе. Хамбургер. Yeah. Златното ми дал, че взех. И вече съм 51 левел.
Исках да кажа 51-ва мисия. О, случаят ми е отворен.